Добре дошли в Ниш! Това е любимият ми град в Южна Сърбия. Днес ще ви покажа как прекарахме един ден тук, кои са основните забележителности в града и защо си заслужава да дойдете тук. Този град е изключително специален за мен, защото именно тук заснех първото си туристическо видео, което стана много популярно и най-гледаното ми видео в Инстаграм за миналата година и нямам търпение да ви разходя из Ниш. Нашата разходка в Ниш започва от основната атракция на града, а именно крепостта Твърджава. Тя се намира точно до река Нишава, която разделя града Ниш на две части. След като влязохме през главната част на крепостта, се отправяме към вътрешността, която в момента е много оживена, защото времето е прекрасно. Ще разгледаме различните исторически находки и символи на тази крепост и също така ще се разходим из зелените площи. Паркът тук е страхотен, пълно е с много хора, защото и времето е много приятно. Нишката крепост е не просто туристическа забележителност, тя е истински символ на хилядолетната история на този град. Едва ли има по-добро място, от което да започнем нашата обиколка. Територията на днешен Ниш е била населена още от древността, но значението й нараства особено по време на Римската империя. Много добре се вижда запазени следите на византийска улица от 5-6 век и също така добре реконструирана римска баня. Всичко това свидетелства за различните епохи, през които е минал града. Смята се, че неговия произход датира от около преди 2000 години. Всъщност, именно тук през 3 век е роден император Константин Велики, човекът, който узаконява християнството и създава Константинопол. Малко по-късно ще ви покажа и неговият паметник в центъра на града. По-късно Ниш преминава под византийска власт, става част също така и от първата българска държава, след това е владян от сърби, а през 15 век е превзет от османците. Днешната крепост, такава каквато я виждаме, е изградена през 18 век от османците върху останките на по-стари римски и средновековни съоръжения. Има 4 входа, големи бастиони, орадейни платформи и също така джамия, която е оцеляла и до днес. Това е място, което прилича повече на отворена книга. Всеки камък тук разказва история и не случайно крепостта е в сърцето на града. В момента сме над главния вход на крепостта. От тук се открива невероятна гледка в две посоки. Едната е към вътрешността на крепостта и парка към нея, а от другата страна се вижда центъра на Ниш и река Нишава. От тук също може да забележим, че река Нишава разделя града на две и също така моста над реката свързва входа на крепостта с центъра на града. Отдясно остава Нишкият университет и точно до него е парка към университета. Ниш е изключително богат на паркове, градинки, зелени площи, места за отдих и сега се отправяме точно натам, за да ви ги покажа. Към Нишката крепост също има и амфитеатър, който се използва като лятно кино. Тук се изнасят различни представления, постановки, също така се провеждат и различни фестивали. От тук отново се вижда река Нишава и понеже времето е хубаво, може да видите, че има хора, които
са отделили време и за водни спортове, а може би има и някакво състезание, нямам представа, но със сигурност хората са намерили начин да оползотворят свободното си време и да се насладят на реката, която пресича града. Защо Ниш е много добър избор за еднодневна разходка? На първо място се намира изключително близо до София, само на 160 км. Реално имате 60 км до Калотина и още 100 км в Сърбия. Също така, когато времето е хубаво, тук може да се разходите в този прекрасен парк, който е част от Нишката крепост. Да хапнете традиционните вкусни сръбски специалитети, може да разгледате центъра на града и също така тук много често има различни културни мероприятия. Общината е много активна в тази част. Така че има доста различни причини, които могат да ви накарат да посетите този град. Непосредствено до главния вход на крепостта има магазинче за сувенири, в които продават различни чашки, тениски, основно с Джокович, аксесуари, така че може да си купите и нещо за спомен. Ежегодно на сцена под открито небе в Нишката крепост се провежда и така популярният джаз фестивал Нишвил. Излизаме от крепостта и вървейки по моста над река Нишава се отправяме към центъра на града, за да разгледаме какво се случва и там в това прекрасно време. Искам да споделя с вас и малко полезна информация относно паркирането в Ниш. Всъщност и от двете страни на крепостта има зона, която обаче може да се ползва само от сърби, но пък от дясната страна на крепостта има паркинг, който е платен и е с дневна такса 200 динара, което е около 34 лева, нещо е такова. Покрай реката има много приятни кафенета, на които може да седнете, да пиете кафе или някакъв коктейл или нещо такова, но от към хранене малко по-ограничен избора, трябва вече да влезете по-навътре в града. Това е паметника на Константин Велики, той не случайно е тук. Именно това е родното място на римския император, благодарение на когото християнството става официална религия в Римската империя. Вече сме на главната пешеходна улица в Ниш. Зад мен може да видите и входа на крепостта, където вече бяхме. Супер оживено е, защото е събота, времето е хубаво и всички хора са излезли тук на разходка. Сега ще се разходим и ние из центъра на града. Тук на главния площад в центъра на Ниш се намира и много значим паметник, който е посветен на освобождението на Ниш от турско робство. Сърбите също като нас са били по турско робство доста дълго време, мисля, че около 400 години. И този паметник възпоменава всички сръбски герои, които са допринесли за това градът да се освободи. Този паметник всъщност е място за срещи на местните и е централна точка в града. Движим се по основната пешеходна и търговска улица в Ниш. Както може да се види, има най-различни магазини за дрехи, обувки, чанти, аксесуари, бижута също така. Има няколко чейндж бюра, може да смените тук динари, защото това е местната валута, ако разбира се не сте го направили в България. Също така най-различни кафенета, може да седнете да пиете кафе или нещо освежаващо, да хапнете сладолед. Има доста голям избор от най-различни магазини и заведения, така че със сигурност винаги може да намерите какво да правите тук.
Точно в началото на главния площад има базар, който е изцяло с руски стоки. Може да видите матрьошки, разни фигурки, които са с Владимир Путин. Също така най-различни аксесуари, които са свързани с руската култура и руското знаме, което ни подсказва за дълбоката връзка на Русия и Сърбия. Нещо, което е доста необичайно за останалата част от Западна Европа, но както знаете, реално Сърбия винаги е била в добри отношения с Русия. Децата тук определено се забавляват и си играят с фонтана, който е точно до река Нишава, точно до парка и до главния вход на крепостта. Точно на ъгъла на главната улица се намира и кметството. Може да видите колко е готина тази сграда, много хубаво изглежда. И всъщност кмета в Сърбия се нарича градоначалник, дума, която и ние сме използвали в миналото. Това ни подсказва и колко близки са славянските езици всъщност. А тук, точно до кметството, до реката, до центъра е и един от най-предпочитаните паркове. Паркът се казва 7 юли. Името на парка идва от символичната дата в Югославия, 7 юли, която е свързана с началото на народоосвободителната борба през Втората световна война. Тук има много приятни, модерни алеи. Също така се организират литературни четения, малки концерти. Точно до парка има училища, галерии и също така квартал с много силно изразен културен заряд. Всъщност Ниш е град, който е много богат на зелени площи, паркове, градинки и затова тук може да прекарате един прекрасен ден или уикенд, в който да се разходите, да прекарате време с природата, да хапнете вкусно, да разгледате исторически забележителности, да пазарувате. Така че един наистина прекрасен избор. Близо е до София и до България, дори да пътувате от друг град. От другата страна на реката, между другото, се случва награждаване. Предполагам, че е свързано с водния спорт, който наблюдавахме малко по-рано отгоре. Така че децата с нетърпение очакват да им бъдат присъдени техните заслужени награди. Продължаваме разходката си по една от алеите до река Нишава и слизаме малко по-надолу, за да и се насладим съвсем отблизо. От тази част на реката и точно до парка отново има съоръжение, което много прилича на нещо като летен театър. Успяхме да станем свидетели и на сръбска сватба. Ето ги младоженците.
другата страна на парка има още една сватба. Абсолютно същите песни и реално се смесват музиките от двете страни. Така завършва нашата разходка из Ниш днес. Прекарахме си страхотно, защото времето беше невероятно. Също така успяхме да разгледаме всички основни забележителности, крепостта, главната улица, разходихме се покрай реката, хапнахме, пихме кафе. Също така обиколихме малко и по магазините и въобще се насладихме на един прекрасен съботен ден. Така че ви препоръчвам тази дестинация, ако искате да си направите една по-различна разходка извън България. Надявам се това видео да ви е допаднало и да ви е полезно. Не забравяйте да го харесате и да се абонирате за моя канал.